Продължаваме с важните здравни теми. През седмицата, знаете, здравните власти предложиха, освен електронно, рецептите да се изписват и на хартия и след 1 ноември. Целта е да се гарантира пълен достъп на населението до лекарства. Медиците и фармацевтите обаче приемат различно новата идея. Гледните точки сега от нашите колеги. Първо към Михайла Карабельова. Здравей! Здравей, Ани. Замяната на хартиените рецепти с изцяло електронни е отдавна отлагана реформа. Последната идея беше от началото на ноември поне антибиотиците да се предписват по електронен път. В момента обаче тече обществено обсъждане, което отлага идеята във времето за пореден път. Именно това противопостави медици и фармацевти. Данни на Българският лекарски съюз сочат, че 58% от анкетираните пациенти искат да влизат в аптеките с хартиени рецепти. Фармацевти обаче са категорични. Цяло електронната система трябва да стане факт. Ето и още. Валерия и Огнян Тодорови от години живеят на село. Той е пенсиониран фелшер с 47 годишен стаж в системата на здравеопазването. А днес е и от двете страни. Като пациент пие животоподдържащи лекарства, за които Валерия чака уморително дълго да бъдат вписани в рецептурната книжка. Като медик пък му се налага да помага при спешни ситуации, защото в селото няма лекар. И двамата подкрепят дигитализацията в здравната система, но са убедени, че рецептата на хартия не бива да отива в историята. Нека да си останат хартиените рецепти по-добре, защото ето както той, примерно дойде някой при него и трябва да му предпише нещо, да му каже, той няма да има възможност с такава електронна рецепта. Най-добре е с хартиената рецепта да остане и ще му изпише примерно за обезболяване или за нещо друго, което ще му бъде необходимо за в момента. Въпреки всичко трябва да останат хартиените. Не може като отидеш при лекара си и той те прегледа и няма пред него този електронен подпис, който го има за да подпечати, за да го напише в компютъра си. Той трябва да му даде нещо. Ако е бърза помощ, кой ще му дадат? Нищо не мога да му дадат. Изписването на лекарства в изцяло електронна форма крие рискове и би могло да лиши голяма част от пациентите от достъп до лечение, алармират пациентски организации. Няма алтернативна система, която да осигури качественото лечение и достъпа до лекарства при срив на ток. Липса на мобилно покритие в някакви села. Няма сигурност какво ще се случва, когато спешният лекар отиде при пациент. Според Пенка Георгиева, категоричното настояване за 100% дигитални рецепти е само на определен кръг фармацевти и допълва, че не вижда пречка електронните и хартиените рецепти да действат успоредно. При една хакерска атака какво правим? Какво правиме, когато системата блокира? Спомняте си как блокират. Това е същата система, която блокира, когато в ведоха зелените сертификати. Фармацевти обаче смятат, че една от основните причини за отлагането на дигитализацията при изписването на медикаменти се крие в Лекарския съюз. Въпреки всички начини това да се отрече, да се прехвърли едва ли не на това нежелание на пациентите, всъщност има официално решение на събора на Лекарския съюз от май месец. Той официално е против отпадането на хартиената рецепта. След като лекарствата по здравна каса започнаха да се отпускат електронно, на ден се изписват над 68 000 електронни рецепти от 15 000 лекари, сочат данните на фармацевти. Електронната рецепта, както всичко в дигиталната сфера, дава възможност за по-голяма проследимост на всичко, т.е. за по-голям контрол. Очевидно, Лекарският съюз се притеснява от този контрол. Най-вероятно има скелети в гардероба. Има такива инсинуации, че видите ли, понеже нямало хартиена рецепта, те нямало да разберат как да си пият лекарствата. Ами това е ролята на фармацевта, това е ролята на лекара. Те се дублират тези роли и това е задължение и на двете страни. Освен това, фармацевтите подчертават, че за всяка електронна рецепта има възможност да бъде разпечатана и на хартиен носител, както от личният лекар, така и в аптеката. Какви са съображенията на лекарите и какво ще се промени за пациентите? Сега ще ни каже колегата ни Мартин Георгиев и неговия събеседник доктор Николай Брънзалов. Марти, здравей! Здравей с тези горещи въпроси към доктор Брънзалов, заместник-председател на управителния съвет на Лекарския съюз и заместник-председател на Асоциацията на общопрактикуващите лекари, които са тук в Велико Търново, за да вземат важни решения. Първо, чухте фармацевтите,
Против ли сте? Защо сте против? Ние не сме против. Ние искаме да задържим варианта, в който лекарът да има избор как ще издаде рецептата, защото може да попадне в ситуация, в която действително, както стана по-рано в репортажа, че не всякога е възможно да се издаде електронна такава. Защо се получава според вас това разминава между фармацевти и лекари? Това не мога да обясня, трябва да питате фармацевтите. Обаче, нека да не бъда голословен. Български лекарски съюз проведе едно социологическо проучване сред народа, сред суверена, където данните категорично показват, че 58% от населението на България желая да се запази тъй наречения хибриден вариант. Лекара да може да има избор, това, което искаме и ние, да има избор как ще издаде терапията на съответния пациент. Не може да се абсолютизира тази неща. Но кой ще решава? Лекаря ли ще казва, добре, преценявам, че на тебе хартина, на тебе електронна или какво си поиска пациента? Да, естествено и според ситуацията, ако е в състояние да издаде електронна такава и пациента желае, но това може да се случва само в кабинетите на лекарите и то на тези лекари, които могат да работят с съответната техника, защото ние не можем да отнемем правата на нашите колеги, които нямат сключени договори с Национална здравноосигурителна каса, които са в пенсионна възраст, а те могат да помагат по същия начин. Казвате, че има лекари, които не могат да боравят с електронната техника така добре, както по-младите. Не само това. Да, младите така или иначе след време ще боравят с електронната техника и те ще издават все по-голям процент електронни рецепти. Има лекари, които са в пенсионна възраст, отдалечени места. Те неща сме ги казали много пъти. Нека да не повтаряме едно и също. В същия момент в цяла Европа е хибридния вариант. Примерно с страни като Дания, като Швеция, те използват хибридния вариант, но въпреки това 90% от рецептите се издават по електронен път. Как е Гърция и Румъния? Дайте да погледнем в кръгозора по-близо. Много въпрос. Защо трябва да стимулираме, как да кажем, медикаментозния туризъм в България? Защото Не, тайна, че ходим в Румъния за лекарства. Не само в Румъния, ходим в Турция, лекарствата са по-евтини, това е основният проблем. По никакъв начин достъпа на лекарства на населението до лекарства няма да бъде ограничен с оставане на хибридния вариант, но в същия момент се ходи в Турция, в Румъния или в която държава вие съобщихте, с хартиена рецепта и тя ще бъде изпълнявана. И в същия момент граждани на Европейския съюз или на тези страни идват в България с хартиена рецепта и тя ще може да бъде изпълнявана. За финал, кажете... нещо за финал, което ние настояваме да бъде издавана електронна рецепта във всички случаи, това са рецепти на специален режим, именно зелените и жълти рецепти, където трябва да бъде проследим абсолютно всяко едно движение от лекарския кабинет до пациента, какво точно той приема. Изречение, какво решихте на управителен съвет на общо практикуващите лекари? Има ли новина? Все още няма. Той не е завършил. С колегите днес ще си продължим работата и живот и здраве. Ще излезем с нашата позиция. Обсъждате? Основно предстоящия национален рамков договор. Имаме становище относно наредби, а и към закони, касаещи нашата работа. Лека работа. Доктор Николай Брънзалов, на живо от Велико Търново. Благодаря ти, Марти. Дискусионна е темата и вълнува всеки един от нас. Дали ще се върнат, макар и частично, хартиените рецепти, предстои да видим в края на месеца, когато приключва и общественото обсъждане.